Един орел събрал всичките птици и рекал: някой след вас по-шумопел да излезе от мен. Нито една птица не издала звук. Всички се страхували от царя на птиците. Орелът се изпъчил и казал: ако някой се бие с мен, да излезе посреща ми. Птиците отново мълчали. Окуражен орелът отново извикал: ако някой по-нависоко да лети, да излезе. Врабчето, което страшно се е досало на високомерието на орела, не издържало и извикало: орелът и врабчето застанали един до друг, разперили криле. Още при първия скок врабчето се намерило върху гърба на орела. Орелът не усетил и почнал да лети все по-нависоко. Кацнал на най-високите планини и извикал: къде си, брат? Къде ти излиза? Тук. Отвърнало врабчето. Орелът литнал още по-нависоко, но силите му го напуснали и почнал да се спуска. Врабчето това и чакало. Литнало над орела и извикало весело: Врабчето спуска. Тях си много си. Орелът се обърнал и видял над себе си врабеца. Зачудил се, но от този ден не се хвалил толкова и се мерил думите, когато говорил с другите птици.